Момичета, 5 неща, които не знаете за отслабването. Първо, трябва да гладувам? Не. Гладуването забавя метаболизма. Истинският прогрес идва от правилна, вкусна и разнообразна храна и лек калориен дефицит. Второ, няма значение как тренирам. Ако имаш 5, 15 или 30 минути, имаш време. Затова създадах програми, които влизат между кафето и децата. 3. Коремните преси топят мазнините от корема. Не можеш да гориш мазнини локално. Само цялостното отслабване ще намали мазнините около корема. 4. Дигането на тежести ще ме направи прекалено мускулест. Жените естествено нямат толкова тестостерон, че да трупат мускули толкова лесно. Силовите тренировки оформят, стягат и подчертават женствените линии. 5. Пробвала съм тренировки, но не се получава. Вероятно си пробвала всякакви, но не и структурирани. В FitMoves има система за реални резултати и то видимо. И не, нов клин и гледане на торта с вина не горят калории. Хайде да заменим митовете с движение и резултати с усмивка.